Здравейте хора, днес ще снимаме пак от нашите любими игри в Facebook. Днес, както виждате, съм на село. Ето, отзад от мене, гол съм, защото... кога ще де? Защото ми е много горещо, когато съм с дрехи, примерно, когато съм с блуза. Много ми става топло и се потъка като свиня и... Да, вече ще си. Нямам думи. И хора, моля ви, абонирайте се, имаме само 4. Честно. 4 какво? Абоната. Сега, какво да такова? Някой пише на гадите на Синджия. Не по-напълно. То направо ми излиза и тук. Гъсна е на минута. Много по-добре. Айде! Ще спрем за малко. Здравейте, спряхме за малко, защото се бъгна май компютъра и... Ще играем примерно това, защото сега седим. По-добре и за това. Не, Къде е мишката? Мишката е всяка. Ами ако коремче. Окей, зеления тим, червен. Зелен тим. Йо, виж, 301. Аз къде съм? Чакай, я начну. О! Пси! Няма никой в това. What? Начни две. Сега какво ще правиш надолу? Между другото, пише, че има един човек, но така няма един човек. Има. О! Само ти си. Голяма работа. Тук можем да се строим. Не. Просто отивам до центъра. И какво? Ще събирам точки. Тук са играли и други хора. Да. Ой, зеления тим води. Насочи си картата. Не, за да това може. Само ще виж колко това направи. Ето тук център. Ето тук. Я да за малко не. Няма център. Има център, бе. Да. Тук някакви се строили. Червения тим. Само първо. Аз за тази игра съм много зле. Правя цели си задата? Другото ми се поведе, че виждам. Не, то ще спиши, но това бяха куршумите. Не. Куршумите... Пак мечнита. Може да знам. Ето. Не, може да знам. Ето виж. Не, може да знам. Не си не. Не, хора. ще спрем на пауза да видим някой друг.
Да. сервер, така че без мод. Здравейте хора, пак сме ние. Сега ще се изберем от зелените. Не знам защо винаги гледам с снайпер. Сега защо да се правим? What? Тук ще радиш. Малко бъркаме. Този... Тая карта още не се е получила. Отлично, отлично. Това цяло лабиринт. Не знам, ще излиза хора. Мисля, че съм на това. Не знам, че какви свечи на този лабиринт. Ама где вторичка? Отиди там, где tu го обикновено. Може сигурно това да играта цялата. Где-то твой. Да, взяла много. Я се научу да целя мапата наизуст. Например. Да. Притись. Ну, то значит. Идёт. Проблема? Это... Извинете, чакай, будет. Ама чакай, чакай. Кабел няма стигне до тебе, човек. Малко ще се прекъчи кабела. Оф. Рапо ще трябва после да седем да пием вода. Пьешь? Да. Да играем. Тут. За эту, еще одно. Не, вот тут. Здесь показываю. Не, да еще твой. Ну такой. Не, джутки. Как это не любиш да зеленчо? Да, мой деше зелено, ама прилетто му беше жълто. Той е излезнал, виж. Беше излезнал. Сега само с това. Между другото, след минути ще го спираме. Аз може да се спираме в минути. Пак харте. Не знам къде отивам. Ох. Вот. Ами двама бях. Не. Скоро може да излезе вече да го спираме. Хора, ще ви кажем чао и ще направим друг епизод след малко. И тъй, че чао от нас. Чао!